вестник конкурент. Пулсът на Северозапада. Добър вечер и от сърце ви благодаря, че уважихте нашата покана и тази вечер изпълнихте както официалните места в парка Дъбника, така и целият парк, а така също и много хора по балконите в съседните блокове. Това говори за интерес към нашата коалиция, към нашата политика, към това, което сме правили и това, което искаме да направим. Драги приятели, към края сме на една много тежка предизборна кампания. Тя беше доста дълга. Може би от момента на оставката на бившият министър-председател Бойко Борисов, много от политическите сили, от политическите лидери започнаха да обикалят села, градове и да се стремат да спечелят свои симпатизанти. Но за нас, от Реформаторския блок, от Глас Народен и Земеделският съюз, кампанията започва още в мига, в който се срещаме с вас. И през изминалите 2 години и 4 месеца, като народен представител от Врачанска област, винаги от трибуната на парламент и при среща с хора, аз съм подчертавал, че съм избран за народен представител от Врачанска област. С това съм се гордял, с това съм се похвалил дори, защото бях вашият народен представител. Но тези 2 години и 4 месеца не бяха достатъчни. Затова дълго мислих, говорихме с приятели и отново имам куража да застана пред вас, да подам ръка и да помоля за помощ и подкрепа. Защото битката за Северозапада трябва да продължи. Защото всички правителства през изминалите 27 години бяха мащеха на нашия район. Защото в Южна България има магистрали, тунели, пътища, има яхтени пристанища, летища. В скоро време дори и космически кораби ще могат да кацат. А ние повече от 10 години воюваме за пътя Ботевград Мездра. Повече от 10 години се молим да направим така, че да ходим нормално до Леденика, до нашия туристически символ. И аз няма да спра да повтарям, че което и да бъде правителство, трябва ясно да разбере, че ние сме достойни хора. Ние сме силни и авторитетни. И няма да пожалим сили и умения и време, за да направим така, че това правителство, което ще бъде излъчено от следващото народно събрание, да си свърши работата и да направи така, че и нашият живот да бъде наистина достоен и авторитетен. Но аз съм убеден, че след като сте тук, по душа и по дух сте демократи. И ние сме така. Ние сме коалиция Реформаторски блок Глас Народен и сме с номер 21 в интегралната бюлетина. Ние сме хора спокойни, уверени. Ние сме заедно с Съюзът на демократичните сили. Ние сме заедно с движение България на гражданите. Ние сме една коалиция, която сме убедени, че ще присъстваме силно и авторитетно в следващото народно събрание. Защото, забележете, не е важно да се биеш в гърдите и да твърдиш, че си силен патриот. Важно е никога с гласуванията да не подкрепяш тези, които посягат на майка България. И само нашето силно присъствие в българското народно събрание ще направи така, че ДПС няма да може да бъде в управление на страната. Вие може да харесвате и други политически партии. Но ви моля за разум. Моля ви да направите своя разумен избор и да ни подкрепите с бюлетина номер 21. И аз благодаря наистина, че днес дойдоха тук много наши приятели и от чужди страни. Моят колега Борислав Игрев, 43-то народно събрание, който направи изключително много усилия за спорта, за нашите деца.
и още други приятели ми желаят успех. И не вярвайте на тези, които твърдят, че нямаме шанс за парламента. Ние ще присъстваме в парламента. Ще се борим за бюджет за всяка една община и за град Враца. Защото магията на Враца е неповторима. Благодаря ви още един път, че сте тук. Желая ви здраве и с номер 21 в интегралната бюлетина. Продаването и продаването на гласове е престъпление.